подкаста. Целта ми беше да изкарам някаква така, не знам защо. Сега може да исках да изкарам от YouTube да си плата тока. Успех в живота ми е, че накарах децата да не гледат този хрантутин клашера и да му се радва. Хванаха ме в тази ситуация и аз се вързах. Беше последните думи на Юмит в The Clashers. Не съм скамър. След което реши да се отдели. Не знам, правил съм някои грешки в живота и в кариерата си, но не мога да върна времето назад. Слави Панайотов, или по-познат като The Clashers, е най-големият български YouTube канал с цели 1 480 000 абоната. Набира такава популярност сред българското общество и YouTube пространство благодарение на неговите топ класации и интересни факти, които Слави сам започва да качва през 2017 година. Съм ви събрал наистина супер интересни факти за нашия сън Слави и днес ще ви представя 13 удивителни научни факта и абсурдни факта, които просто няма да повярвате, че са истина. Много хора не знаят и си мислят, че всичко е тръгнало от Слави, но истината е съвсем различна. Каналът The Clashers е стартиран от двама човека. Това са Юмит и вашият добре познат персонаж Слави. По това време Юмит е на 15, а Слави е на 30. Сега повечето от вас ще забележат разликата в годините им и това ни навежда на първата мисъл, що за колаборация е това и кой има полза от нея. А сами може да се досетите кой от двамата ще бъде по-лесен за манипулиране. Може би също ще направим други неща, нали? Разбира се, това каквото кажете и вие, хората, които ще ни гледат. Първото ни видео ще поговорим за Джемо. Юмит е индикатора на канала и точно той качва първото видео в него. Той много помага на Слави с развитието на канала, като Слави няма толкова време и не качва толкова често. Юмит играе ключова роля в участието на канала и в развитието на канала първите 6 месеца. Юмит е продължавал да бъде част от The Clashers до достигането на цели 200 000 абоната, когато Слави официално го изхвърля от канала. По елегантен и дипломатичен начин, който очевидно Юмит не е разбрал. Благодаря на Юмит за видеята, които прави. Когато мен ме няма, всъщност знаете, че аз сега качвам последния месец по-рядко. Качеството постоянно нагоре, но дойде време да хванем различни пътища. The Clashers продължава в този си вид, който си го обичаме всички, с всички топ класации, с всичките геймплейове, които мога да правя. Наскоро очаквайте и нови изненади, ще има и channel update. Той е разбрал на къде духа вятъра, както се казва. Видял е колко бързо и стремглаво расте каналът The Clashers и много бързо и прецизно си е направил сметката. Тъй като са двама, това значи делено на 2. Така че колкото по-бързо Слави изхвърли Юмит от канала и остане сам, толкова по-големи висоти и печалби ги очакват в бъдеще. Може да ви звучи гадно и отвратително, но това е реалността. Ме подкрепяха до това време също така благодарение на Слави, защото даже когато бяхме на 1000 абоната, когато имахме 500 гледания на клип, 90% от коментарите бяха хейт коментари и тогава Слави толкова не му пука, просто си казва, айде по-бързо да свършва този лайф и да се махаш от тука. Слави ми даде газа, за да мога да започна да снимам, да се вдъхновя още повече от тогава. Вече наистина не съм спирал и сега отново повтарям, ще се върна с много по-хубаво качество за вас. Сега излизам само заради качеството, не за друго нещо, това не го забравяйте, ще се върна отново. Добре. Това са... Добре, видяхме колко е добре, но не се притеснявайте. Юмит още дига качеството, но ще се върне. Вие сега не го виждате в канала на Слави, но другата година, обещавам ви, ще се върне. Просто трябва да дигне качеството. Благодаря ти много. Това беше последните думи на Юмит в The Clashers. Затова подкрепайте го, отидете в неговия канал, абонирайте се, следете го и разбира се, един хубав ден, когато той вдигне качеството и когато е на супер яко ниво, може да се върне в The Clashers. Ние не сме скарани, не дайте да спекулирате, всичко е наред. Няма проблеми. Един ден Юмит ще се завърне, само трябва да дигне качеството. А къде е тоя ден? Кога ще дойде? Ще дойде ли изобщо, като гледам не? Никой не знае.
Те не са скарани в интерес на истината, което е вярно. Просто Слави го отпраща дипломатично пред аудиторията му. Казвам му чао, канала вече е твърде голям. Аз приходи не мога да деля. Говорим си, приятели сме, продължаваме. Просто той се отделя в един негов проект, който иска да развива немско-българско общество в YouTube, което е много добра идея, между другото. Ако сравним числата чисто по математически, Слави, колко да е добра тая идея. Тук лицемерието ме играе в повече. По този начин Слави изхвърля Юмит от канала и става едноличен собственик на The Clashers. След като става едноличен собственик на The Clashers, 2 месеца по-късно се създава първият сериозен скандал около Слави. Нашият любим ютубър Слави, чиято аудитория е предимно детска, решава да рекламира без никакви скрупули сайт за залагания, от който съвсем случайно печели PlayStation 4. PlayStation 4, хора. PlayStation 4. Ударихме PlayStation 4 с кейс от 20... PlayStation 4. Не мога да повярвам. Каква случайно, Слави? Как го спечели? Уникален късмет. През 2018 година, когато е качена въпросната хазартна реклама в канала на Слави, по това време доста популярни ютубъри си изказват за въпросния сайт и се получава една голяма ютуб българска драма. Ютубъри като Altered Reed, Вената, Noob Cleaver изказват неположителното си мнение по въпроса за рекламата на Слави. Показват и доказателства черно на бяло, в които се вижда как въпросният сайт се е свързал с всички тях, но те са отказали. Уви, нашият приятел Слави е приел предложението. И ще ви споделя своите разсъждения. Отваряме имейл и виждаме, че първото нещо, Джон отново се представя, който естествено не се казва Джон. Джон е просто най-популярното име. Иска да рекламира в сайта, иска да направим 4 до 10 минутно видео. Виждате, датата е 16 април, на която се случва това нещо. Вторият имейл, който е, Джон ми пише 3 дена по-късно, след като аз не му отговарям, и ми казва, хайде да направим 2 видеа. В първото видео играеш и печелиш. Играеш и печелиш. Те предварително го предупреждават, че той ще спечели. Аз казвам в същия ден на Джон, че не ме интересува, не искам продукти, не искам да се занимавам с такова нещо. Обикновено, когато някой ми изпрати такова глупаво бизнес предложение, директно го отебавам. Ако ми пише втори път, трябва директно да му напише, да не ми пише повече, съответно той ми... Глупаво бизнес предложение за повечето български ютубъри. И повечето от тях отказват. Но изобщо не е чак толкова глупаво за Слави. Щом прави 17-минутна реклама на сайта. Ясно, тя е с автограф от Меси, хора, и затова е $1000. Тук имаме калевра от Роналдо, която също е с автограф. World Cup Official Ball, това е официалната топка на... Сумите в сайта са колосални, които Слави рекламира. Виждате, има неща, които са по $800,000, което за неговата детска аудитория са страшно много пари. Тениска с автограф от Меси за $1000. Моля ви се, и обувки на Роналдо $800. Сега 6 чифта ми дайте, моля. Кликнах. Значи може да виждате и продукта и да си го купите за $215 от сайта, ако си го заредите, или да се пробвате да го спечелите за $6. Това е важно, защото фактически това ви е шанса, който вие може да си или избиете парите, или да загубите. Слави, нещо не мога да го повярвам това с това избиване. Ама щом ти казваш, така по $6 ще си въртя, до утре пък топката ще дойде. Конфликтът обаче нараства и след като неговите съколеги ютубъри пускат видеята си за него, в които го обвиняват в мазна лъжа, Клашъра е принуден да разкрие задкулисната си мотивация за направата на това видео. Пратиха $50, ще го направим това нещо. Мога да спечеля, мога да не спечеля. И тук аз си казах, ако изгоря и направя реклама на сайт за $3, горя само аз. Ако спечеля нещо обаче, печелите вие, защото аз ще го раздам. Това им беше цялата идея, хора. Слави, колко си благороден. Не мога да повярвам. Повече такива хора трябва да има като теб. Но дайте сега сериозно да си говорим. Мислите ли, че Слави от The Clashers
ще се продаде за някакъв си там PlayStation. Мислите ли, че аз съм човек, сега сериозно да си говорим, човек, който ще се продаде за един PlayStation, за един iPhone, за какво ли не? Знаем се, виждали сте клипа, който показвам кореспонденцията, ще бъде изтрит също, само след малко, така че имате своя шанс да го видите. Ако не, ще го махна, защото искам просто да приключи тази тема. Доста се натоварих напоследък, както виждате в офиса. Значи искам просто да приключи това всичкото. Много се напрегнах. Сега бързо да изтрия всички доказателства за в бъдеще, да няма никакви изненадки, капанчета, подводни камъчета. Сигурно е скам, аз не мога да го твърдя. За сега няма такъв признак, поне при мен. Дойдохме си на думата накрая. Макар и да му е все още трудно да го признае, Слави преоткрива откровението в себе си. Хванаха ме в тази ситуация и аз се вързах по най-тъпия начин. Така, измамите в интернет са редовно, но това си е моя лична грешка и тази грешка доведе до много кофти последствия за вас. Така е, Слави. Има много измамници, но защо ти да се притесняваш на теб, като можеш само с един клик да заличиш всичко, което си качвал до сега, както направи с рекламата на сайта. Просто я изтри. Изключително съмнителна и ясна картинка, но ще оставя на вас да прецените каква е ситуацията. Не съм скамър, това е най-долната дума, която виждам в момента, че се пише. Айде сега пак, старата песен на нов глас. Не съм скамър. Слави, трябва да си избереш едното или другото. Общо взето, нажежената ситуация завършва, когато пристига така нареченият PlayStation на раздора и Слави го анбоксва. Сега, дали реално това е PlayStation от сайта или Слави си е купил сам PlayStation, само и само да не излезе лъжец пред солидната си аудитория, можем само да гадаем. За тези от вас, които не знаят, по случай достигането си на 500 000 абоната, Слави организира поход и изкачване до Мусала. И именно тогава се разиграва една от най-големите драми около канала The Clashers. И Слави, естествено. Историята накратко. На върха на Рила служители опитват да пишат акт на Слави поради нарушаване на някои от правилата на Националния парк Рила. Но Слави отказва и ги обвинява в мишкуване. Тоест, извикаха ме тайничко, ако може така, нали, да не се разчува, но след като обявих, се скриха като мишки. След това медиите, разбира се, гръмват. Като директора на Националния парк има друга версия, как са протекли нещата. Той твърди, че Слави се е държал изключително грубо и е отказал съдействие, дори си е позволил да обижда охраната. Поради поведението на клашера и нарушенията му в Националния парк, директорът обявява, че ще му бъде наложена максималната глоба в размер на 5000 лева. Слави, разбира се, отрича и ги обвинява в неморалност и безочие. Но именно когато става ясно каква ще бъде глобата на Слави, идва кулминацията на скандала. Слави качва това видео, в което обяснява как не е съгласен с законите и иска да вдига бунт пред Народното събрание. Но това, което предизвиква най-голяма еуфория, е решението да подкани аудиторията си да му дарят парички да си плати глобата. Сумата изобщо не е малка и ако някой от вас иска да ми помогне, може да изпраща средства в PayPal на вашите екрани. Оставям линкче към него и долу в описанието. Мнозина обаче го обвиняват в лицемерие и наглост, посочвайки невежното продуктово позициониране на един от най-големите оператори в България, именно А1, и спекулирайки парите, които е получил от рекламата. И разбира се, отново, когато се събере голям хейт около Слави, той прибягва към това, което умее да прави най-добре – искреност и честност към своята аудитория. Признавам, че този ден избързах с изявлението си, но в такъв момент е трудно да се погледнеш отстрани и да премислиш нещата. Когато научих информацията за глобата, да ви кажа честно, сумата си ме стресна. 5000 лева не са малко пари и бих имал трудности да ги събера. Аз сега, разбира се, няма да тръгна да броя парите на клашера, но силно ме съмнява това нещо. Много силно. Нека да кажем сега няколко думи за спонсорите и продуктовото позициониране по време на похода на Слави. Самият той признава, че спонсори са му Вода Девин, барчетата 3B и оператора А1. Но! Винаги
винаги има едно но, знаете. Никой от тях не е предоставил финансова подкрепа на Слави. Добре, как се нарича това? Никой от партньорите ми не е предоставил пряка финансова помощ, каквито коментари срещнах. Това може много лесно да се провери. Получил ли е Слави финансова подкрепа от своите партньори? Да, така е, наистина не е получил. Сега, нека и аз ви кажа също нещо, което много лесно може да се провери. Искреността на Слави, когато става въпрос за спонсори и реклами. Нека да обърнем внимание на 3B барчетата, които според Слави са там, за да дадат енергия на планинарите, за да достигнат върха. Са специални барчета от смлени ядки, познати като 3B, които да дават енергия на всички участници до върха. Ако си мислите, че това е реклама или продуктово позициониране, не е вярно, разбрали сте грешно. Това е само единствено да даде енергия на планинарите. Добре де, а я ми кажете сега, тук клашара реклама ли прави или просто не е закусвал и е гладен? Аз все още закусвам, между другото. Ето е тези натурални барчета в момента, които хапвам. Ябълка и лавандула, хора, е вкуса. Супер яки са, без глутен, без ГМО, без захар. Между другото, наистина са и пък вкусни отгоре на всичкото. Има ги в всички почти магазини, както и бездоставците на OMV. Така че, ако видите 3B, вземете, няма да съжалявате. Вкусно, нали? Да ти е сладко, Слави. Сега, ако отново се съмнявате в това, което казвам, ето ви още едно нещо, което може да подбуди някои въпроси у вас. Вода Девин са осигурили над 800 литра минерална вода за целия поход. Като в замяна на това получават няколко благодарствени думи в самия край на клипа и едно отпиване от клашара по средата на клипа. Да изчакаме малко групата и тръгваме нагоре. За 800 литра вода ми се струва доста съмнително и според мен със сигурност има намеса на финансови средства, но в крайна сметка ще оставя на вас да прецените долу в коментарите. Ако имате любими ютубери или се кефите на някой супер много, не дейте да взимате всичко, което казва за чиста монета и да вярвате на образа пред камерата, който те показват. Винаги имайте едно на ум. Не говоря за Слави, говоря принципно. Нека всеки един от вас пише в коментарите какво мисли и какво мнение има, независимо дали сте привърженик на The Clashers или не го харесвате.